Знаете ли, че в домовете ви имате едно просто устройство за оправяне на болката във врата? Това устройство е кърпата. Използвайки кърпичката, можем като за начало да я сгънем на две, след което да я сгънем още веднъж на две. След това хващате вашата кърпа, хубаво я навивате, за да стане здрава и стабилна. Ставяте си я на врата и леко придържайки, може да раздвижите врата си леко наляво и надясно. След което, ако се чувствате, че болката е някъде по-нагоре, може да я качите малко по-нагоре и отново да раздвижите врата. Намерете движенията, които се чувстват добре и които усещате, че раздвижват структурите и редуцират болката. Това упражнение може да го правите често през деня, няма ограничение на времето или всеки път, в който чувствате врата си малко по-скован.